Умре той. Имунитетът му умре. Абе, знам, че не ми е. Разхождаме. Без имунитет! Без имунитет! Без имунитет! Без имунитет! Без имунитет! Ако не се отнеме имунитетът на Волен, ако той продължи да бъде толериран, ако тази култура на безнаказаност на безобразието продължи, ще се стигне до неминуем момент на насилие в София. И за това не ние ще сме виновни, не ние ще сме го започнали. Ние ще сме страната, която ще се отбранява. И тази страна, тази отбраняваща се страна, тя не само ще победи, но и това ще струва живота на такива хора, като Волен Сидеров. И тогава виновни за гибелта на такива престъпници, тъй като престъпника не трябва да загива, трябва да иде в затвор принципно. Та виновни за гибелта на престъпника ще бъдат полицаите и техните шефове, които са го бранили и не са успели да го добранят.